анексираните територии в Украина и как бихте коментирали становището на Демократична България, които заявиха, че ще внесат още в първия ден на новия парламент искане за директно оръжие на подкрепа за Украина и ви атакуваха вас, че не сте защитили национални интереси. Изумително е, че на фона на енергийната и икономическа криза в цяла Европа, Демократична България бърза да тласне страната ни в войната, още дори преди да е свикан парламент. Ако с същата страст, с която лобират за Украина в НАТО, работиха и за правосъдната реформа, и за интересите на българските граждани, сега обществената тежест на тази формация ще да бъде различна. И даже за мен е трудно за вярване, че ръководството на коалиция, която претендира за демократичност и за морал в политиката, може да се служи с такива откровенни лъжи и манипулации. Мога да ви кажа, че с пълна убеденост не подписах декларацията за присъединяване на Украина в НАТО, защото това сега означава война НАТО-Русия. И аз ще продължа да бъда отговорен към българските граждани и като президент и върховен главнокомандващ ще работя срещу въвличането на България в войната, без значение под какви красиви фрази това да се прикрива.